Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, стоиме в Твоето присъствие, Господи Исусе Христе, благодариме Ти, че Ти страда за нас, благодариме Ти, че проля кръвта Си за нашите грехове, благодариме Ти, Господи, спомняме си, днес ще спомним за Твоите страдания, за Твоите мъки и за Твоята смърт. Господи, помогни ни да оправим живота си пред Теб, за да имаме дързост в молитва. И когато дойдеш, да сме смели и дръзки да дойдем при Тебе, за да ни помажеш, да ни благословиш, да ни цариш. Много са грижите на Твоя народ и на Твоите деца. През много скърби и страдания всички минаваме. Но Ти си ни предупредил, че така ще бъде. За вярващите ще минаваме през скърби и през страдания. Господи, молиме Те да благословиш това събрание. Молиме Те да ни благословиш и да ни дадеш, Господи, бодър дух, силна памет, това, което говориме и което слушаме, да го запаметяваме, а и желание да го изпълняваме, защото наистина само изпълнителите на Словото ще влезат в Твоето небесно царство. Помогни ни да бъдем внимателни изпълнители на Твоята воля, а не забравливи слушатели, които мамят себе си. Господи, молиме Те, благослови брат Иван и неговия дом. Моля Те, сестра Мария, благослови. Моля Те, Господи, Тервел, благослови. Господи, това момиче е в болницата и ние Те молиме да я освободиш от този дух на самоубийство. Тя иска да самоубива и да създаде много неприятности на дома на брат Иван. Моля Те да я разбъдиш от този демон, който я разиграва и разиграва целия дом. Мили се за дома на стара Розалия. Господи, молиме Те за Кристина, укроти духа й. Господи, помилвай всички такива люди, които са в утеснение, домове. Молиме Те за това момче в Ямбол. Николай, Господи, развържи го и него и освободи го. Молиме Те за сестра Цецка и изцери крака й. Изцери коляното Ти, изцеряваш, Господи, кости и стави. Всичко, всяка болест и всяка немощ Ти изцеряваше и изцеряваше и ще и продължаваш да изцеряваш, защото Исус Христос вчера, днес и вовеки е същия. Господи, имаме нужда от Твоята благодат за хваление, имаме нужда от Твоята благодат за говорене, за слушане, за служение. Господи, благослови всеки човек, който ще прекрачи прага на това молитвено събрание. Освети това събрание. Освети, Господи, людите, които ще присъстват на това събрание и ония, които ще вкусят от хляба и виното и ще си спомнят за Твоите мъки и страдания. Помилвай ни, освети ни, очисти ни с нас и в нас, остани, святи душе, утешителю, животворящи душе. Молиме Те, давай живот на всяка душичка, която Те търси. Чрез силата на изцелението в Исусовото име изцелявай, Господи, уния, които са в отеснение, молиме Те за брат Димитър в Испания. Подари му спокоен сън, не може да спи по 3 часа на денонощие. Господи, а той пътува денонощно, ние Те молиме да му дадеш здравословен сън, за да не заспи на волана. Благослови неговата дъщеря, отвори отровата и подари чадо. Господи, помилвай нашите брати и сестри по целия свят, нашите сънародници пръснати по цяла Европа и целия свят. Молиме Те, смили се за емигрантите, които са подгонени от Сирия и от други страни, преследвани заради името Ти. Господи, защищавай ги и вразуми управниците и на Европа, и на техните самите им страни да промислят за тия хора. Господи, смили се за нас грешните. Благослови домовете ни, опази живота ни, имота ни, откраци разбойници и грабители. Разкривай делата на грабителите. Господи, смили се и за тия, които пътуват по пътищата. Ето Димчо тръгна преди малко за Созопол. Ние Те молиме, бъди с него по пътищата, пази го от пътно-транспортни происшествия и всички Твои чада, които пътуват. Опази ги да стигнат живи и здрави по местоназначението си.
слава да бъде името Ти, благодариме Ти, молиме Ти за нашите близки роднини. Господи, помилвай ги, развържи ги, освободи ги от всяка атака на лукавия. Господи, особено Те молиме тие, които са атакувани директно от нечестиви духове. Бронирай ги срещу силите на тъмнината и разпръсни тъмнината от сърцата им, от умовете им, от живота им, от домовете. Плановете на дявола за всяка човешка душа да бъдат сринати и унищожени в името на Исус. И нека да се явят Божиите планови дела. Молиме Те за Йонка, води я към спасително освобождение от всеки нечестив дух. Молиме Те и за Нора, благослови и помилвай я, Господи, и пази нея. И сери баба, и която е напреднала възрастно, е тежко болна. Смили се за баба и Марийка, укрепи здравето и силите и цели крака, и тя е с един бъврек, Господи. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце, един Бог в три лица поклон на името Ти. Амин. Помоли се, деси. Който е роден от Отца преди всички векове. Който е роден от Отца преди всички векове. Роден не сътворен. Единосъщен с Отца. Амин. Господи, молиме Те за Деси да я помилваш. Радваме се, че ето тя се моли и не пакости вече по църквите, а крутова и се моли. Ние се радваме заедно с нея, че и се е родил племенник. Ние Те молиме този племенник да го благословиш. Но майки и баща и да Те приемат, да тръгнат по пътя на вярата, да спаси целия и дом. Благослови и сестра и пази я сега, Господи, пази и бебенцето да бъдат живи и здрави. В името на Исус. Амин. Да Те помазвам. Чакай да видим дали има нещо. Да, може да седнете. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, за прошка на греховете Ти, за изцеление на телото Ти, за вечен живот. Иди си с мир, Господ да Те пази и да Ти помага, амин. Стоп!
179-та песен. Данило, душо моя. Прекрасна сестра моя.
Господ е разпънат, разпънат на кръста и вика човеците, елате при мен да ви прегърна. Елате, но не всички идват и за съжаление много малко хора идват, за да бъдат прегърнати от нашия Господ и Спасител. Кажете една песен. 323. Желая спаси мой. Сега желая спаси мой. Мирено крокос кросота. Да стоя по Yeah.
Слънцето няма да залезне за оня, който умее да прощава. Много често повтаряше тия думи.
Слънцето ще изгрее, но ние трябва да се научим и да прощаваме. Казах ви при един сън, че говоря там на едни... Сънувах сън, че съм с някакви момичета. Едното каза, аз не мога да прощавам, аз не прощавам. Аз се обърнах към тях и казах, голяма сила има в прошката, запомнете го това. И го казвам на една мила сестра, която всеки ден ми се обажда и ми съветва и ми дава съвети, какво да правим, как да се молим. И аз си казвам това сън и тя казва, а, ние не можем да прощаваме, ако Бог не ни даде благодат. Така ли? Заповед от Бога е, ако вие не простите на човеците прегрешенията им, нито ваше небесен отец ще се прости ваш. За съжаление, тая мила сестра не може да прости нито на брат си, нито на сестра. И само се молиме, и само моли си за нас, моли си за нас, моли си. Толкова ли е страшно да прости? Толкова ли да кажа прощавам ти, съжалявам? Или да поискаш прошка и ти да кажеш прощавам? Запомнете го това. Печата на Антихриста се казва зло паметство. Помнене на злото. Помнене на тъмнината. Помнене какво някой ти е сторил преди 20 години и го помниш. И обикновено между снахи и свекърви. Еми аз си прощавам, но не искам да я видя. Не си и простил, щом не искам да я видя. Не си и простил. И сега ние ще четеме, пак продължаваме си, но и от първото послание на апостол Йоан, четвъртата глава. Вие знаете, че той е апостола на любовта, говори много за любовта. И апостол Павел също говори за любовта, защото ако нямаме любов, нищо не сме. Възлюбени, не на всеки дух вярвайте, а изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъжи пророци се явиха в света. От това познавайте Божия дух от лъжливия дух. Всякой дух, който изповядва, че в плът е дошъл Исус Христос, е от Бога. И всякой дух, който не изповядва, че в плът е дошъл Исус Христос, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото сте слушали, че иде, па и сега е вече в света. Вие сте от Бога, че да, и сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-силен от онова, който е в света. Те са от света, затова и по-светски говорят и светът ги слуша. Ние сме от Бога, който знае Бога, слуша ни. Който не е от Бога, не ни слуша. От това и познаваме духа на истината от духа на заблудата. Възлюбени, нека любим един други го, защото любовта е от Бога и всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Божията любов към нас в това се яви, дето Бог проводи в света своя единороден син, за да бъдем живи чрез Него. В това се състои любовта, че не ние възлюбихме Бога, а Той ни възлюби и проводи Сина Си да стане умилостивление за нашите грехове. Възлюбени, ако Тъй ни възлюби Бог, и ние сме длъжни да любим един други. Бога никой никога не е видял. Ако любим един други, го Бог пребъдва в нас. И любовта му е съвършена в нас. Че ние пребъдваме в Него и Той в нас, узнаваме по това, дето ни е дал от своя дух. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец проводи Сина за Спасител на света, който изповядва, че Исус е Син Божий, в Него пребъдва Бог и Той в Бога. А ние познаваме любовта, която Бог яви към нас и повярвахме в това. Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в Него.
Любовта у нас се затой съвършенствува, че да имате дразновение в съдния ден, защото както е Той, тъй сме и ние в този свят. В любовта страх няма, но съвършената любов пропъжда страха, защото в страха има мъка, който се и бои не е съвършен в любовта. Ние го любим, защото Той по-напред ни възлюби. Който каже любя Бога, мрази брата си, лъжеце, защото който не люби брата си, когото е видял, как може да люби Бога, когото не е видял. И ние имаме от него тая заповед. Който люби Бога, да люби и брата си. Амин. Да, може да седне. Не на всеки дух вярвай, защото се явиха много лъже пророци. Пълно е с лъже пророци, които пророкуват лъжи, които мамят хората, които ги съсипат, които им разбиват живота. И особено се обръщам към младите, не на всеки дух вярвайте. Отиват, идват. Имахме един пример в Божия църква на времето. Дойде един баща с сина си, някъде от Северна България, и той е възрастен човек, пророк, го обявиха за пророк, отива при некоя момиче, хареса го и вика: Бог ми каза да се ожени за сина. Тя каже: ми добре, нека Бог да ми каже и на мен и се ожена. Той отива при следващата и така обиколи 5-6 момичета, но слава на Бога, че нито едно от тех не се пана на тая върница. Бог ми каза. Знаете ли кое е това? Бог ми каза. Един такъв пророк дойде и при мене: Бог ми каза, че ти трябва да служи за Снежана. И аз казвам: аз си служи ръката на сърцето, защото ще те попитам нещо Божието и ми излъжеш, ти ще паднеш като Анани и Сапира. Моля ти се, прости ми, брат Петре, жените ме накара да ти кажа да служи за Снежана. Пророци. Пророци, лъжеучители, които опръкват главите на хората. За съжаление, между тия пророци има и такива, които са и пастири, и свещенослужители, и се заплитат и съсипат живота на хората. Знаем една сестра от Банча. Дойде един такъв пророк и пастира се съгласи, тя се ожени за него. И на следващия ден след сватбата, панал я за косата, тонала на земята и казва: пиши тук, че на първо место е мъжът и на второ семейство, на трето Бог. И тя написала: на първо место в живота ми е Бог. Бой, ритници, бой. И какво се оказва, че то рекламирано от пастирите, за съжаление, пророк, се оказва, че е агент на държавна сигурност. И съсипа живота на тази жена, на това младо момиче. Затова внимавайте какво прави. Внимавайте, изпитвайте ги. Изпитвайте ги. И Господ ни даде на нас да и вие го използвайте този случай. Миналата седмица дойдоха едно семейство с едно момиче. Има гласове момичето, психично болно. И питам: повтори се сега след мен, кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грех. Не може да го повтори. Не може да нарече Исус Господ. Обърква се. Майката не може, бащата не може. Вярващи ли сте? Вярващи. Кръстени ли сте? Кръстени сте. Взимали ли сте Господа? Да, бе, взимали ли сте там от онова, от виното. Те не са наясно. Ядосаха се, майката се ядоса. Отиваме си. Викам, отивайте си. Това са фалшиви хора, които търсят да намерят. И бащата ми, колко ще струва? Кой ще струва? Ми това дето, нали, говорихме сега, нищо не струва. Даром сте получени, даром давайте. Не само в това отношение. Лъже пророци. Сега като идвахме едни хубави момчета с бели ризи, с връзки, това са мормончета. Обикалят тук и цяла София и зарибяват хората. Зарибяват хората. Исус Христос не е Син Божий. Исус Христос е пророк. Исус Христос е пророк. Не ги вярвайте и не ги пускайте в домовете си. Слава Богу, че народа ни не е толкова
На то ми баща му го срещнал един мормон там пред НДК, той почнал да му говори: «Ти ли ще ми говориш, бе? Вие сте от 200 години имате християнство. Ние от 1300 години имаме християнство в България. Аз се махал тука». Баща му, нали, такъв комунист, атеист, вижте как реагира. «Ти ли ще ми говориш?» Ами обикалят и търсят. Търсят да пленат някоя душичка и да я научат, че Исус Христос не е дошъл в плът и не е Син Божий. Не е роден от Бога, защото Бог няма жена, нали? Ама Бог има жена и тая жена е майката на Исус, Дева Мария. Това е жената на Бог. Святия Дух, чрез Святия Дух тя роди. И затова и ония, които я хулят, ще ядат бой, защото хулят жената на Бога, която е родила нашия Господ и Спасител. Ние сме свидетели на такива герои, които би, тя не е, тя е една жена и нищо, тя не е Спасителка. Даден не е, ама е родила Спасителя. Родила е Спасителя. По това познаваме Божия Дух. Всеки дух, който не изповяда, че Исус е дошъл в плът, не е. Исус Христос е дошъл в плът, не е от Бога. Запомнете го това. Учители. Исус Христос е велик учител, велик философ, велик не знам какъв. Питат ги там на Великден, на Възкресение, политиците, журналистите. Вярвате ли, че Исус Христос? Да, вярвам, разбира се. А вярвате ли, че Той е възкръснал? О, не, как че е възкръснал? Той е един велик философ, един велик учител. Това е духа на Антихриста. Какво вярват? И бесовете вярват. И бесовете вярват, ама треперат. Да вярваме това, което Деси преди малко говореше, символа на вярата. Това е основата на християнин. Ако това не го вярваш, не си християнин. Не си християнин. Може да ми се разсърди, сега ми се обади една сестра, че е чула на сънни видения или поли, че лукавия някакъв дух и казал: първа глава от посланието към римляните не е Богов вдъхновена да я скъсаш и да я махнеш. Първа глава. А знаете ли какво пише първа глава? Всичките гносоти там. Да я махнеш. Защо? Ами защото той е командир дявола на първа глава. Такива, еди какви си. Затова нека внимаваме. Може да дойде такава мисъл, не се плашете. Ако вие сте във борба, няма какво се плашете от дявола. Махай се, Сатана. Или направи това, или оно. Няма да направя. Моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус. Такива изпитания ще дойдат и трябва да ви кажа, че колко човек се доближава по-близко до Бога, толкова повече дявол става по-нахален. По-нахален и по-настървен, да те мачка, да те лъже, да те отклонява. А другите, които той не се занимава с тия, които си са негови, нито им говори, нито се разкрива при тех, те, за тех е да няма дявол, няма дух, няма нищо. Няма, ама има. И когато разберат, че има дух, тогава той се явява като лъжлив дух и почва да ги мами. И това може и онова може. Може само това, което пише тук в тази Библия. Вие сте от Бога чада и сте ги победили, защото той, който е във вас, е по-голям от оногова, който е в света. Кой е по-голям от това? Ами. Исус какво казва? Даде ми се всяка власт на небето и земята. И беше въздигнат по-горе от всяко началство и власт в небесните, земни и подземни места. По-горе, по-горе. И той е отдясно на Отца. А Отец пък държи цялата Вселена в ръката. И ако ние сме чадата Божии в Неговите ръце, кой може да ни оплаши и кой може да ни вземе? Може да ни плаши. Това ще направим с тебе, онова ще направим, ще те пратим в затвора, ще те убиеме, ще те накъсаме на парчета, ще ти отрежем главата. Може да плашите, колкото си искате, но на душата нищо не може да стори.
Не може, защото тя принадлежи на Господ Исус Христос. И затова, когато дойдат такива внушения, нападения, заплахи, отговорете му: моята душа принадлежи на Исус Сатана, махай се, не те искам, не те желая, махай се. И чрез името на Исус сте ги победили. Защо света не иска да ни слуша? Еми, защото не сме от света. Какво обича света да слуша? Обича да слуша за пари, за коли, за любовници, за разврат, за власт, за слава. Това обича света. Това, което е записано с няколко думи. Похотта на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота. Това е висшата цел на света. Това е висшата цел на света. За съжаление, много наши брати и сестри се увличат по славата, увличат се по суетата, увличат се по разврата и после пъшкат оковани в веригите на злото. Оковани в веригите на този свят. А ето тук пише: вие сте ги победили. Вие сте победили този свят. Победили сте ги. И това е борбата и победата. Това е силата на дявола. Там е силата на дявола. Похота на плътта, пожеланието на очите, ще е славето ми. Ще е слави. Слава. За слава се мъчат, спомням си, този ден превключвам там каналите и гледам, се бият двама боксери там, някакви, Роко, не знам кой си. И последния рунд, 15 или кой, и двамата си удат по един песник и се пьосват на земята, на ринга, и он е брой на двамата. Едно, две, три, нали, 8 до 8, 9. И накрая Роко се изправи накрая и стана и ура, той е световен шампион. И се спомних, защото аз бях там в квартала. Боксорите, миличките, един по един избреха от инсулт, инфаркт, инсулт, инфаркт, инсулт, инфаркт. И те измреха преди 30 години. Моите са отборници. И благодаря на Бога, че Господ така направи аз да се откажа от този спорт. Дойде треньор и казва: сега ти трябва да паднеш. Не се опитвай да го подмамваш, да го сваляш, защото ще те дисквалифицират. Така или иначе ти падаш и Методи Гешев е шампион. Каквото и да правите, то е решено. То е решено. И аз викам, за цяла година за това ли тренирах аз, сега да падна. Да излезе да падна. Викам, аз сега ще го оправя, като се качвам. Качвам се на ринга, тръгвам и той: не! Отъгъл. Не! И слезнах. И, нали, съдята, първо предупреждение, второ предупреждение, айде. Нещо, което не е верно. Удари го с вътрешната страна на ръкавицата, наведи се под кръста и така нататък. Има много начини да те свалят. И благодаря на Бога, че така стана, защото сега да не съм тук при вас. Да не съм тук. Слава, какво гониш в тази става? Потрошиха си главите и той едва ходи така и те: Рок, и обичаме те, и аз ви обичам, и вече припада. Целият потрошен. И за какво ти е тази слава? Пътувам за Долно Камарци сутринта рано в 6-7 въртат колоездачите, въртат там из Балкана, кара по Байра, там Сарански. За какво въртат? За слава. За слава ще станат първи или втори. Апостол Павел дава един пример, нали, за нас християните, че ето те за каква слава се борят. Земен. Земен венец, че му сложат един лавров венец и той на два дена ще увехне и свършва. Това е. Обаждат ми се братя от, по целия свят, че се молим за тях. Братя, вземах една много скъпа кола и сега трябва да работя 5 години да изплащам или 2 години. Ами защо ти е тази скъпа кола, бе? Защо ти е тоя лукс на тебе, бе, братко? Защо ти е тоя лукс? Защо? Каква е задача? И да се покажа, че аз имам модерна, съвременна, скъпа кола.
да се покаеш, като и другата върши същата работа. Ако светът ни мачка по този начин и ни е заробил и сме се хванали и сме награбили кредити, за да се показваме колко сме богати, колко сме красиви, колко сме умни, той ни е победил. Тук пише, че ние сме го победили. Ама в християните не трябва да ги блазни това, да ги блазни лукса, да ги блазни славата. Славата, нали? Всека майка, всеки баща би искал неговите деца да го прославят, нали? Да бъдат отличници, да бъдат добри, да бъдат музиканти. Знаете, че Здравка Томева докара тук сина си да ни изкара една-две арии, защото е станал оперен певец. Тя се хвали със сина. Ама той е нейн син, дали вярва в Бога? И ако пее тия арии цял живот е оперен певец и не се покае, и не повярва, че Исус е сина на Бога, славата ще му трябва ли този свят? Ще има ли някаква стойност тая слава? Няма никаква стойност. Затова, който обича Бога, ние не сме против оперните певци, против музиката, против лекарите, защото ме нападна тая жена онзи ден. О, бия медицината, вие сте против медицината. Кой ти каза, бе? Кой ти каза, че сте против медицината? Ето тия два пръста ми ги спаси един лекар, доктор Иванов. Беха решили да ги режат в казармата. Бех и се нах на масата и те се приготвиха да ме режат пръста. И той дойде, стоеше до стената отзад, разбута там тия професори, нека професор беше. Ма как ще му режете пръсти на това момче, бе? Ма вие имате лекъл, бе? Това е 75% десна ръка, бе, не трудоспособна. И ми обяснява, верно момче, много си закъснал. Костичките са загнили. Къде беше до сега? Ами нашия доктор по далението ме връзва с реванол, реванол, реванол и те се надуха и само реванол, то не става с реванол. Добре, ще ги изчистиме. Ако не може, ще ги отрежем и до първите стави, но пак ще остане нещо. Тия къде са тръгнали да режат? Очисти ги, ето ми пръстите. Благодаря на доктор Иванов. Е, ние против лекарите ли? Не сме против. Но ви казваме, ние имаме един лекар над лекарите, който е главен лекар. Главен лекар. Сестра Павлина беше болна там от Конгрешанската църква и Божидар, мама е болна, ела да отидеме да се молиме. Добре, Божидаре, отиваме. Сестра Павлина, какво става? Кажи му на Божидар да извика лекара. Ба баба, лекара е сега излезна от вратата. Абе, бега ми, това не е никакъв лекар. Като му казах, питаме колко съм години, аз му казах, и си прибра инструментите и си отиде. И си отиде из вратата. Сестра Павлина, сега ще извикаме главния лекар. Лекара над лекари. О, брат Пешо, аз съм много стара. Нема стари, нема млади. Нема стари. Не се заблуждайте, защото има такива пропове. Какво иска сега? Станал си на 80 години и пак изцерени. Еми, какво като съм на 80? Като ми заболи нещо, Господи, изцери крака ми. Или ръката ми, или коляното на цецка. Ми изцери, Господи. Как... Нема значение годините. Молихме се за сестра Павлина, тя доде в събранието, застана на пътеката и каза, Господ ми изцери, главният лекар дойде и ми изцери. А знаете на колко години съм? 97 и 6 месеца. И Бог е изцели. После си премина жената. За него няма значение на колко години съм. Той изцелява бебета, ето сега това бебе имало проблеми, каза сестра ми там. На Здравка, внучето, някакви обриви, обаче не слушат. Не слушат. Това било старозаветно, не знам какво било. Не е редно, докато майката и бебето са първите дни да влизат жени неразположени там. Запомнете го това и казвайте на дъщерите и внуците. Когато такива жени влизат при такова дете, то се натоварва и после тия деца са като като тия. Разбирате ли какво става? Да не влизат при такива първа
моето село, директора на училище. Неговата жена му казва, родило ни се е момче, Георги, знаеш кой, нали? За кой става дума? Толкова. Моля ти се, не дай да водиш тука учителки, защото некоя може да бъде неразположена и детето ще се разболее. Глупости! Глупости! Попски щуроти! Довел целата тайпа учителите, яли, пили вечерта и сутринта детето посиняло и умрел, момче. И това го знае цялото село. И сега евангелистите вият, това не има никакво значение. Това е Стария Завет. Ама това е Стария Завет, ама то си върви. То си върви, Стария Завет, ето го. Момчето му си е заминало. Ние тия работи не ги признаваме. Ако искате, ги признавайте. Кои обичат Бога? Кои? Които пазят Неговите заповеди. Те го обичат. Господи, аз много те обичам. Ами прости на брат си, не? Е, ама не мога да му проста, той много жестоко ме нарани. Е, нали ми обичаш? Прости на сестра си. Не мога да ги проста. Щом не можеш да простиш, не ме обичаш. Не ме обичаш. Заради Господа ще прощаваш. Ще прощаваш. Ако не ви слуша света, не се очудвайте, че не ви слуша. Не ви слуша. Той иска да му говориш това, което той харесва, това, което той обича. Той свят, това, което да му говориш за политика, да му коментираш, той е онят. Това обича света. Обаче, като му го заговори за покаяние, за съд, за правда, за ад, ами не знам. Как, махай се от тук, не ми говори тия неща, аз не искам да ги слушам. Ние тия неща не искаме да слушаме. Ебе, какво искате да слушаме? Ще има съд. Ще има съд. Сега, вчера ми се обади, плаче една сестра, без да я пита, дъщеря и се жени сега за някакъв мъж, нали, младо, хубаво момиче, той е разведен, но е бил пастир ли, какъв е бил. И сега, и тя ме пита, какво ще кажеш по този въпрос? Ам нищо не мога да кажа. Казал го Исус. Не мога да кажа. Приятел ми е Димчо, Лазар ми е приятел. Те ми питаха също, какво ще кажеш? И ми казвам това, което Исус каза. Който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. Какво значи това? Това, че жена му ще прелюбодейства, мъжа ще бъде съден за това. И Бог ще го изправи на съд и ще каже, ти защо напусна жената? Защо напусна жена си? Еми, срещнах една по-хубава от нея. Какво като е по-хубава? Какво като е по-хубава? Ще бъде съден. А и който се ожени за напусната прелюбодейство. Това е словото Божие. Какво да кажа, сестро? Ама пастира казва, че няма значение. Ами, има ли значение? Има значение. Ама те сега вече това не важи. Това... Сега кой век живеем? Ама кой век ще да живеете? Това си е Слово Божие. Това си е Слово Божие. И като се ожени за напусната, и като се ожени за напуснат, ще отговаря съдния ден и ще бъдеш съден като блудник и като прелюбодеец. Ще бъдеш съден. Защо не се слуша? Защо не се помоли? Защо не се помоли? И сега са си измислили тълкование на тия думи на Исус. Може ли някой да ги изтълкува тия думи на Исус, че той е виновен, че тя е виновна, че тя го е напуснал, че той е напуснал? Ма нема оправдание. Там пише ясно и категорично. Който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. Ама Мойсей им е давал разводно писмо. Исус какво отговори? Мойсей ви е давал разводно писмо. Защо? Поради вашето жестоко сърдечие. Но отначало не е било така. И сега, 50 милиона са болни от СПИД. Защо са болни от СПИД? Защото не са изпълнили тая заповед. Един мъж за една жена. А ако има един мъж за една жена, не има СПИД. Няма СПИД. Дойде една жена дома и плаче. Може ли
бехме се събрали там на кола, в кухнята искам да ти изповядам нещо, плаче жената, рони сърди, какво бе сестро, какво е станало бе, какво ще ти кажа, какво е станало бе? Само един единствен път, брате, изневерих на мъжа си. И се оказа, че този, с който съм изневерил, е бил болен от спин. Аз се разболях от спин, заразих мъжа ми от спин и родих дете болно от спин. Къде да се девам сега? Една изневяра. Една. Ето го света. Това е света. Който люби Бога, да люби и ближния си. Тя любеше ли мъжа си? Обича се ли мъжа си? Щото решила да пробва и друг мъж. И като пробва, ето какво станала тая проба. Възлюбени, нека любим един други го, защото любовта е от Бога и всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който обича, познава Бога. Който не люби, той не е познал Бога. Защото Бог е любов. Знаете ли колко велика е тая дума? Бог е любов. Тук пише ли Бог е любов? Не. В Лавоните пише Бог е любов на всяка. Ама тая любов е в това, че Бог ни възлюби. Нека си спомни, особено ние, които не са от евангелско семейство или вярващо семейство, които са били в света, които са били затънали там в греховете, и Господ ги е извадил оттам, какво означава? Че ги е възлюбил такива, каквито са. Такива ги е възлюбил, каквито са и ги е измъкнал от света. И е пратил своя син, за да страда за нас, да се мъчи заради нас, да донесе благовестието, за да може да вярваме ние в това Божие Слово. И като ни измъкне оттам, да бъдем спасени и да наследим вече живот. Тук трябва да се спреме малко на това, защото мнозина, нали, считат, че само тие обичат Бога, които пазят 10-те Божи заповеди. Нали? Те пазят съботата, не крадат, не лъжат и така нататък. Обаче трябва да си признаем, че ако можехме да се спасиме с 10-те Божи заповеди, Исус нямаше да иде. Той изобщо нямаше да идва. Защо трябваше да идва, да го разпъват, да го мъчат, да го бият, ако можеше да се спасиме с тия 10 Божи заповеди. Още повече, пък тия, които сега, нали, са приели, има такива братия, които решават, че отутре почват да пазят съботата и да пазят 10 Божи заповеди. Добре, и да речем, че ще ги опазите до край. А преди това, а преди да сте решили да пазите събота, вашите грехове, кой ще ги плаща? Кой ще ги плати? Душа, която греши, какво? Ще умре. Душа, не става въпрос за тяло. Тялото ще умре заради греха на Адам и Ева. Ама душа, която греши, това е втората смърт. Нема да може да се спасиш с пазането на закона и събота. Разбира се, да грешим ли тогава, да лъжем ли, да крадем ли, да не бъде. Защото онът, който е новороден, той не иска да лъже. Той не иска да краде. Макар и да го карат да открадне, той не иска да открадне. Его, Ники му казва там, шефа му, така, ще щипаш от всеко кебабче по едно парченце, ще направиш ново кебабче. Нали? И той казва, аз това не мога да го правя. Защо? Защо съм християнин. Аз това не мога да го правя, защото съм християнин. Абе нищо, че си християнин. Има една приказка. За едно дете Господ пратил ангела си да го изпита. И ангела се направил на един немощен старец, седнал там на път и казал: «Ученце, много съм жаден, много съм гладен. Или отишъл там в лозето да ми набереш малко грозде, да си хапна малко грозде». Отива детето, след малко се връща и носи една панера с грозде. «Какво, моето момче? Откраднал ли от гроздето?» «А, дядо, не съм откраднал. Което е право и на Бога е драго». Отидах при пазача и казах: «Един немощен стар, сиди там,
Моля ти се, откъсни му едно грозде там да си хапне. И той ми набра и аз ти нося. Така прави новороден. Ще попита, ще поиска, не може да си открадне. Което е право и на Бога е драго. И така и ние християните, новородените, затова сме Божи чада, защото нашето естество не обича лъжата, не обича кражбата, не обича маршрутията, не обича клеветата, предателството и така нататък. Когато става дума за лъжа или кражба, духът ти се смущава, трепереш, че извършиш престъпление. Защо? Това е освобождаването от закона. А не, че аз ще пазя, че няма да лъжа, няма и че се ява пред Бога и ще казва, аз изпълних 10 заповеди. Изпълни ли ги, синко? Да. А продаде ли си имота и раздаде ли го на сиромасите? Не. Е, защо не го направи? Защото не си изпълнил една заповед. Коя е тази заповед? Да нямаш други богове. Твоето парите ти беха твоето. Кой е Бог? Кой е Бог? Или има други богове? Или има друг някакъв порок? Един някакъв порок, който ние не сме могли да се оправим. А тук имаме такава възможност и такава с радост да приемем и да благодарим, че са ни очистени греховете, че са ни простени греховете, че Господ ни е измил от всяка неправда и нечистота. И че Бог, Той е Творец, Всемогъщ, Творец и Вседържител, Той ни е обикнал. Всеки един от нас ни е обикнал. По това познаваме, че Той е в нас и ние в Него по духа, който ни е дал. И Той дух ни изобличава, поправя, утешава, помага, помага много пъти, нали, може да ви е смешно това, но аз се чуда, нещо съм забрал, къде съм го оставил и се върта и се спра. И казвам, Господи, моля ти се, търся, еди какво си. И отивам точно там и го намирам. И какво трябва да кажа? Боже, благодаря ти, ти си до мене. Ма ти си тук с мене, ти си в мене. И колко пъти става това? И вчера беше така, и онзи ден нещо забрава, трябва ми там. Нивелира къде ми? Е, хода, право при нивелира. Това става с нас. И ни, той ни говори, и ни изобличава, и ни поправя, и на сън. И както баща говориме и повтараме за тия християни, които са съгрешили, които са новородени, които са кръстени. И са новородени. И те се грешават. Защото, нали, тук като четеме тая глава, ако бъдем искрени, трябва да признаваме, че родение от Бога не се грешава. Роденото от Бога не се грешава. Ама още старият човек тлее в нас. Той тлее при измамителни страсти, които объркват ума на човеците от тия измамителни страсти. Объркват човеците и не знаят какво вършат и къде отиват. Но той стария човек се опитва да се надига, опитва се да се гордее, опитва да се налага. Аз какво кажа? Аз ще командвам. А Господ иска да каже, ти командвай, Господи, аз ще слушам. Спомнете си за Самуил. Самуиле, ти ме вика. Не съм те викал, беги да спиш. Самуиле, три пъти. И или си спомни, си досети, каза сега, ако пак чуеш този глас, кажи, говори Господи, защото слугата ти слуша. Самуиле, говори Господи, защото слугата ти слуша. И Бог започна да говори на детето Самуил. И той иска и на нас да говори. Но аз ви казвам, че мнозина слушам, брати и сестри, в молитви така, говори Господи, слугината ти слуша. Говори Господи, слугата ти слуша. Ама Бог не те е извикал, бе сестро. Ама Бог не те е повикал, бе брат. Говори, искаш Бог да ти говори сега, специално на тебе. Той избира на кого да говори.
Той избира кого да прати. Той избира кой да бъде страж. Страж. И когато предупреждаваш некой, той не обърне внимание, после е страшно. Знаете, Езекиил какво казва там. Езекиил. Ако стражът види опасността и предупреди човека, че го грози опасност, и той не вземе мерки, ще загине поради греховете си. Но стража избавил душата. Ако той не го предупреди, он ще умре преди гръб, но кръвта му ще изискам от главата на стража. Затова не е лесно да си страж. Не е лесно да си пророк. Не е лесно. Защото много хора се съблазняват и си мият. Говори Господи, моля ти се, употреби ме Господи, ето ме сега. Дай ми тая дарба, дай ми оная дарба. И като иде тая дарба и ти каже, иди сега кажи на Бойко Борисов да се покая и ще ти питам как ще се чувстваш. Защото тая дарба за това се дава. Тя не се дава да дойдеш от църквите. О, виждам Димитър Кулич и Петър Веле в бели дрехи и целите света. Такава дарба не е от Бога, да знаете. Това не е от Бога. Ние видяхме и свидетелстваме, че Отец проводи Сина за Спасител на света. Тук апостол Павел говори за апостолите. Те са били с Исус Христос, те са видяли Исус, те са говорили с Исус, разбрали са, че Исус, че Бог го е пратил на света и те свидетелстват. Но сега апостолите са си преминали преди 2000 години. Кой трябва да свидетелства? Аз и ти. Ние трябва да свидетелстваме на този свят, че Бог е пратил Сина си тук на тая земя, за да бъдат човеците спасени. Трябва да им кажеме, да свидетелстваме, но е нож с две остриета. Напоследък си мисля за този мирен договор. Ама Господ каза, напиши мирен договор. И аз го написах. И там пише, който го приеме от сърце, а не формално, ще бъде изцелен от каквато и да е болест и рака. Но който го отхвърли, няма да бъде изцелен, дори за него да се молят много християни от много църкви, от много места. Няма да бъде изцелен. Който го отхвърли. Затова е нож с две острета. Ние даваме мирен договор на човека, а той ако го отхвърли, му даваме меч. Той ще бъде поразен и няма да бъде изцелен, защото го отхвърля. Кого отхвърля? Отхвърля Божия син. Отхвърля Божия син. Не иска да сключи мир с небето. И има един български цар, ли беше хан Крум, като не искаш мира, ще има секира. Това е и при Бога. Като не искаш мир, има идва наказанието. Божия гняв. Който го приеме и повярва, спасен ще бъде. Който не повярва, Божия гняв остава върху него. Това е положението. Който не иска да повярва, Божия гняв е върху този човек. Който повярва и се кръсти, спасен. Който не повярва, осъден. Ще бъде осъден. Ще бъде осъден. Но Бог е много милостив и много жалостив и той чака до последния момент. Свата на сестра ми, абе не ми говори, аз познавам такива хора, аз хода на църква, аз хода в Александър Невски, аз хода, аз знам, Исус Христос не е Божи син. Не е Божи син, той е един пророк, той е един учител. И той си ходи редовно от църква, там и си пари свещи, но не вярва, че Исус е син Божи. Обаче една нощ като излиза, става през нощта и гледа на потела, седи един черен, грозен. Кой те посна тука, бе? Отива до вратата, вратата заключена. Вземал бастуна, замахнал бастуна, минал през това черни. Настръхнал му косата. На другата нощ става двама черни, стоят там в хола и го чакат. Обади се, питай брат ти на сестра ми, какви са тия черните? Ми дошли са да те взимат там, че ти не вярваше и сега заминаваш зада. Какво да правя? Покай се! Какво да правя? Повярвай! Повярвай! И така Данчо се обърна, повярва, ето, това пак е милост от Господ. Пак е милост. Последния момент. Повярва,
Обърна се към Бога, причисти се и си замин. Но това да не бъде с нито един от нас. А когато дойде това време, да светне ми, да светне, един миг да светне пред тебе присъствието на Господ и тогава ще видиме пред кого стоиме. И той ще каже, лез, сине, дъще, през много изпитания мина, опази вярата, лез в радостта на Господаря. Това да бъде за всеки един от нас, да опазим вярата до край. И ние трябва да го обичаме, защото Той ни обича. Преди ние да сме го потърсили, Той ни обича ли ни обича. И тук в любовта страх няма. В любовта страх няма. Кото и да стане, то и да дойде времето за отминаване от този свят, нали, аз съм свидетел, пламен е свидетел, на доктор Андре ли беше, отиваме, тя умира, обаче лицето и свети. Лицето и свети! Тя умира. А мъжа и до нея реве. Реве. И тя вика, аз умирам, той реве. Аде, гледайте ми се. И той отиде на страни там в стаята, два маркучи тук в носа, бутилка кислород, болна от рак на белия дроб. Вярваш ли, че Бог може да се ви? Вярвам, разбира се. Ама и да умра, аз си отивам при Него. Аз си отивам при Него. Помолихме се, направихме това мирен договор, повтарян след мен, нали, мирният договор, сключва мирен договор с небето и в среда отиваме на молитвено събрание и аз се качвам на вона и там нагъла в първия ред Андре. А, какво правиш тук? Ами, развитието на болестта спря и Бог ме изцери. И се обаждам след 10-20 години, знам колко години минаха. Валя, доктор Андре, жива ли? Жива и здрава е. Обаче видях тая жена как лицето и свети за това, че отива при Господ. Защо? Защото в любовта няма страх. В любовта няма страх. Няма страх. Сега аз чух онзи ден, като бех на село миналата седмица, имах някакви посетители, не знам какви се, не мога да кажа, но котарака се оплаши, побегна, отиде в другата стая и аз чувствам присъствие и помазание. Сила слиза върху мене, има нещо в стаята. Не знам дали сте имали такова чувство, все едно, че някой на стола седи там. Нема никой на стола, ама аз чувствам, че има някой. Помолих се и си легнах. И както си лежа, чувам разговор. Да го вземем ли? И само за 2-3 непослушания ли? Да го вземем ли? А знаете ли кой е непослушание? Бог да каже нещо и ти да не го послушаш. И Бог казва, на нашите събрания няма да се събират дискусии и десятъци. И постоянно има хора, които идват тук и казват да събираме дискусии и десятъци. И мен ще ме вземат, защото аз ще кажа, ми добре, айде да събирам един. Снабдява ли ни Господ до сега? Да. Снабдява ли? Сега говорихме с брат Станислав, ама ще моли да съберем и всички по 1000 и колко? По 1800 лева. И ще можем. Ма как ще можем? Ма ще можем, бе, моя баща е цар на царете и Господ на господари. Той ще нареди от Патагония некои там, ако ни слуша, да каже, тия хора имат нужда да си оправят зимата, да не им е студено, да си сложат нова дограма и да си сложат климатици. Дай да им пратим на тия хора, наши брати и сестри, да не мръзнат. Ето е любовта, а не само. Брати и сестри от България, ние много, много ви обичаме. Вие много ни обичате, ама ние мръзнеме. А вие сте си добре там, на Южния полюс. Не на Южния полюс, а на екватора. Там би е топло. И така Господ ще промисли. Не може, брати и сестри, Господ говори ли нещо и каже ли, трябва да го изпълняваме, ако го обичаме. Защо ме зовете, Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Защо ме зовете, Господи, Господи? Аз казвам, прави това, обичай, брати, нахрани, брати, нахрани, сестрати, погрежи се за еди болния, еди кой си, ама не е.
Аз него не го обичам, защото той ме гледа на криво. Ако некой каже, обичам Бога, но мрази брат си, той човек е лъжец. Лъжец, директно. И ако такъв човек, пазите си те Божи заповеди, каквито аз знам, такива познавам, такива хора, които пазят дещите Божи заповеди, пазят съботите, но не могат да понасят педесятните християни. Не могат да понасят католиците. Католическата църква била Изавел. Не могат да понасят православни. Ама не ги обичат. Какво значи това? Лъжци! Лъжци сте вие, които говорите, че пазите заповедите, а мразите вашите брати и сестри от другите деноминации. Католическата църква била Изавел, а евангелските църкви били чадата на Изавел. Ето това съм го чул от тия, които казват, че пазят десетте Божии заповеди. Нищо не пазят. Лъжат. Лъжат. Ако не пази, не обичаме братята, не само от нашето събрание. Тук ние се обичаме, а ония там по конгрешаните не ги признаваме, па ония на Бачо Киров въобще, па не искаме да ги видиме. И тогава кого обичаме ние? Нали Исус е умрял и за тия, и за тия, и за ония, за всичките е умрял. Той е умрял за тях. Той е умрял за тях. И ние имаме от него тая заповед. Заповед от Бога. Който люби Бога, да люби и брата. А който не люби Бога, не люби и брата. Защото как може да кажеш любя Бога, когато не си видял, като ето брат ти е при теб, а него не го обичаш. А него не искаш да го видиш и да го обичаш. И това е основната заповед и това е целият закон. Двете заповеди на любовта. А ние трябва да се сложим на ръцете, на сърцето и да кажем, Господи, не съм изпълнил и двете заповеди на любовта. Не съм обичал Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум и всичките си сили и ближния както себе си. Не съм ги обичал както себе си. Нали? Покойния брат Цецо, работехме заедно в 6 септември. Ела вика да ти покажа нещо. Сега се наредили всичките директори, имахме 13 души директори в стола. Да видиш как се избират ядене. И те, нали, минаваш по една такава пътечка и тук са наредени различни ястия. И минава генералният директор, взима една порция, поглежда я, поставя, е, взима она там, оттатъка ще си на топи. Сецо ме бута в ребрата и вика, гледай го се. Абе, всеки гледа да вземе по-големия кокъл. Но защо бе, вземи по-малкото бе? Вземи по-малкото. И по това се познават. Как ще разделиме? По-братски, как беше там? По-братски или по-равно? По-братски или по-равно? По-братски е за мене, за тебе едно, за мене едно и още едно за мен и тогава за тебе и на брата по-маленко. А по-братски би следвало да бъде обратното. Две за брата, едно за тебе. Тогава обичаш брат ти. Тогава обичаш и в най-малките неща. И в най-малките неща. Сигурно майките я имат тая майчина любов, тя си е в сърцата им. Когато трябва да разреже тортата, ще даде на децата си по-големите парчета за нея, ще остане това да се е потрошило и нещо друго, на тех ще им даде повече. Но така трябва да бъде и между нас християните. Когато даваме, да даваме нещо повече. И сега, понеже правим там тия, нали, стаи за молитва на село, и всеки дава акъл. Ами, да вземе от по-ефтиното това, което е по-ефтино, за Бога ще вземе от по-ефтиното и по-лошото, по-лошо, а за нашата стая и за нашия дом какво ще вземе? По-скъп. И затова Бог чрез Еремия казва там, защото
Направихте си къща и слонова кост и какви ли не, а Божия храм сте го занемарили. Занемарили сте го. И затова и ние сега тук ще ремонтираме. Не искаме да събираме пари. Не искаме да се правиме на просеци, защото Господ каза, пастирите са се превърнали в просеци. Аз съм го чул. В просеци. Дай, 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 дай. Дай. Само дай. А сега, като ще трябва да искаме да ни е топличко, е тия прозорци, тая дограма трябва да се направи. Каква беше? Алуминиев. Да не пропуска. Обаче, според мен, трябва да се направи стената отвънка. Да се, как се казва това, саниран. Да се санират. Ама нали казаха, че ще ги санират в общината без пари? Блоковете. Ема нищо, бе. Нали, тук имаме поле, приятелка там с сметицата, да вземе да пусне тук една бригада да ни санират. За да ни бъде топло. Обаче аз вярвам, че Господ ще помисли. Аз го вярвам. Ако вие не го вярвате, то е отделен въпрос. Но сега сестра Ваня да извинява, не я обвинявам нея, но видях там една голема каса сложена за пари. И аз съм чул от Господ е това, опитал съм го, казвам ви го, пред Бога говоря. Три години трябваше да плащаме една сума, сега забравих 150 лева ли беше, за центров дух. И Лазар ми се обажда. Брат Петре, ще ни отрежат от центров груп, не сме си платили. Бог плаща Лазар, аз нямам пари да плащам от центров. Той е казал на мен, аз само да проповядам, а той ще плаща. Ама ти разбираш ли, бе, наближава 28-ми. Да наближи и първи, няма проблем. И на 29-ти пристига едно съобщение, изпращаме ви 100 евро да си платите центром груп. От Испания, от Португалия, гледаме, от Сингапур, от не знам къде. И това беше 3 години. По същия начин и тук, като има някакви нужда от някаква средства, парите пристигат. Пристигнаха за ремонта, пристигнаха ли? Пристигнаха. Обаче Господ иска да не се занимаваме с десятъци, да не се занимаваме с дискуси, защото е казал, даром сте получили, даром давайте. И когато тук идват хора от провинцията и те какво, колко да платим, не се плаща това. Не се плащат молитви. За съжаление, трябва да кажа истината, не че съм против, въобще против православните свещеници, но едно погребение 115 лева искали в долу камата. 1000 лева. Колко? 1000 лева. Почина мой... Моля? Плюс заплата на гробарите. Една сестра ми се обажда от... кое село беше там? Тето е църквата на под Шипка, село Шипка. Брат Петре, искам да венчая сина ми. Отида при свещеника, колко ще струва венчавката и той казва 1000 лева. 1000 лева за венчавка. Ако искате ми вярвайте. Ако тя ме излагала, аз мила. Но пък има и такива, които ги венчават без пари, ги кръщават без пари. Сиромаси, така ли? Апостолите така ли правиха? Така ли? Венчаваха и погребаваха по 1000 и по 500 лева. Почина мой братовчет и жена му ми даде там 120 лева. И нали, минало пелото, после на там на гроба и питам колко струва. 120 лева, ето ти 120 лева. И след това тиваме от тех дома и тя каза, плати ли му? Да, плати. Ма и аз му платих 120. Е, сега този човек не трябваше да каже на нея, ме той братовчет ти му плати.
Какъв е този човек? Вярваш ли? Божия чадър ли? Ми не е Божия чадър. И чиновник. Алчен за гнусна печалба. Какво казва Ботев? Сега Ботев бил в ада. Защо е в ада? Защото е казал, грабете го неразбрани. За злато търговец жаден и поп с Божия литургия. Грабете го, неразбрани. Грабете го този народ. Грабете го да се опомни. Съгласен съм, че тия хора трябва да живеят. Църквата трябва да се поддържа. Трябва да се поддържа. Ма какво е това 1000 лева за една вечерка? Какво е това? Тия Божи чадали са. И да извиняват, ама са далече от истина. Много са далече от Божиите чада. Разбира се, че има верни Божии чада, такива, които ето 600 души са били малтретирани свещеници след 9 септември. Около 200 или 120 са избити по най-жесток начин. По най-жесток начин са избити, убивали са ги с лопати и с кирки, за да не хават патроните. И те ще светят там в небето, защото не са се отказали от вярата си, не са се съгласили да станат предатели. Обаче тия сега какви са, не знам. Не знам какви са, 1000 лева за една венчака, 1000 лева за погребение. Какво е това? Къде отивам? И така, завършваме с тия думи. Имаме тая заповед, който люби Бога, да люби и брат. Сега, айде кажете ми как да го обичам, тоя свещеник, дето е поискал 1000 лева. На тая сестра от село Шипка. 1000 лева. И въпреки това Господ казва, трябва да ги обича. И какво представляват тия 1000 лева? Харти. Харти. А утре, като се явим пред Бога, какъв отговор ще даваме? Какъв отговор? Добре, сега ще се молиме, понеже нямаме време да си говориме тия работи, да ги разказваме, ще се молиме по-отделно за всяка бележка, са много бележките и за тия, които аз съм ги написал. Вместо да ги четеме, през това време ще се молим. Ако има обаче некой, който иска да прослави Бога, че Господ е направил нещо с него, кажи, сестра. Преди един месец, точно на 7 август, както вървях по улицата, ходих и чистих един кол, и както вървях, изведнъж падам, все едно, че някой ме хвърли. Но по-скоро мисля, че се спъна, но нямаше нищо, в което да ме спъна. Падна крака ми, ама черен. Черен, как ви кажа, е както на тази сестра Бузата, на никъде. Едва съм се прибрала в къща. И цял месец, аз така ставам от дъщеря ми, когато преди години, когато беше ученичка, и цял месец аз се налагах крака. Всичко, дени от то, крака беше станала на ескола. Едва се прибрах. Нямам 50 метра от блока, където аз живея, но моя ескола. И цял месец, сега мога да излеза, да ви покажа, че от това нещо няма ни следа. Малко ме наболява крака, но лекарката каза, само малко да има един мекнем, който, за да не може там на битото, което е, да мине. И това е. Благодаря му от цялата душа и сърце. Ако бях отишла на медицина, какво те да ви кажа? Благодаря. Сърце. Кажи. Аз искам да благодаря Господа, че във всичко ми помага. Вчера внучка Айна тръгнали там къде, возили с някакъв скутер, така като върнали едно момиче, да всички подолу вчера. И днес отивам там, баба не се тръгваше, всички на здрави, имаме само за скутини. Вика посната, не всички. Слава на Бога, че ги запазил. Те децата не внимават ли, каквите е скутери, каквите е возили. И това. После искам да се помолим за брат ми. Слава на Бога, той помагнал на сестра ми Тамара. Тя сега пък се грижи за брат си. Получил инсулт. Сега в болница. Знам, че да Бога нищо няма невъзможно.
Обявам, че ще го вдигне. Той говори така, малко да бана, малко не може да ходи. Дай Бог да го допусне, да може да ходи. Както той помогна и на Тамара, на сестра ми, помогнаме на Зет Андрея, ние сме молили. Там никой не иска да му прави операция, подбъркали нещо диагноза, но всичко наред. И искам да кажам още една случка, която много вярвам, че Бог с нас. Отивам в църква, друг път отивам, нали, снуват хора, кой си щичка, кой там донесъл нещо, молят се. А то отивам, може би по-късно отишла и в църква никой няма. Така полумрак и аз останах направо и викам, а, а то па никой няма. Нищо, запали си щички, друг път не сядам, тръгвам, а сега нещо взех седна. И гледам, нали, както така врата, и тук Света Дева Мария с младенеца, тук Исус Христос, така по-голям. И аз гледам в него, гледам, по едно време гледам самата портрет, нали, самата икона почна да мига. Да мига ли? Мига, така, ето както стена, нали, то стане леко по-тъмно. И аз гледам, а, то се стане светло. Светло, белечко, гледам Исус Христос. Посидях и към нещо. А нека няма църква. Аз пак проледнах, то пак и светлее, и стемнее. И сега аз го отдавам това. Е, никой ли няма? Ето, виж, че съм тук. Слава на Бога! Всичко помага да се помолиме за любославство, Бог да го допусне. И да бъде славата вечна на нашия Господ Исус. Амин. Алилуя. Сега има един образ на Исус Христос, стърнения венец. Да. И хората се заглеждат в него и вика, погледна ме, погледна. А то има някакъв фото ефект. Нали, като го гледаш от тази страна, отидеш от друга страна, той пак така те гледа. Това е такъв ефект и не се притесни, се ужасявайте, че Исус ви е погледал. Това е картина, не може да ви гледа. Макар че е възможно, сега аз съм и казал това. Случай на мен ми го каза, това е един свещеник, как се казваш той, от Враца, Николай. Вика нашия такъв клисар, се молил дълго време да му се яви Света Богородица. Моли се, Майко Божия, моля ти се, яви ми се, ще укрепиш вярата ми, яви ми се както си се явила на уния деца в Подгоре, на уния деца там в... къде беше? Португалия и на други места, яви ми се. И изведнъж вика, вратата се отваря от алтара и излиза Света Богородица. И аз вика, колинича, падам на земята, обаче като паднах на земята и погледнах нагоре в ръката и цигара. И той казал, махай се, Сатана, теб не съм те викал. Ама когато викате да ви се яви той или оня, ще ви се яви такъв. Разбирате? Бог се явява не по човешка воля. Не може, Боже, яви ми се. Ма не може. Той се явява на когото си иска. Явява се на пророка, явява се на един, кой си и му казва, върви след мен. Иди в Ерусалим, кажи еди какво си. Иди там, кажи на или Божи човече, че аз бех казал, че ще умира дълбока старост, но сега в средна възраст. Айде сега направете тия, които Бог е казал, че умират в средна възраст, да умират на 100 години. Понеже имам една, тя сестра ми е купила една книга. Всеки човек може да бъде столетник. От тоя Петър Димко. Не може да бъде столетник. Айде тия, за които Бог казва на Божия човек да каже на свещеник или потомството ти ще умира в средна възраст. Айде направете да умират на 100 години. Но няма да стане. Няма да стане. Затова много ви моля, пазете се от такива облечения, да отидете в някоя църква, да застанете пред някоя икона и сега яви ми се Света Богородица.
Не го правете, защото ще се яви друг. И ще ви подмами и ще се чудите после къде отиват. Не може Света Богородица да дойде да се явява на мен и на тебе и на този народ, ако Бог я прати, ако Бог прати некой ангел, ангелът ще дойде. Ела, прати един ангел да ме пази тук. И сега, може да ме чуе сестра Марта. Аз се моля за тебе, Господи, прати колко ангели каза, 100 ангели или 1000 ангели и Божи колесници да пазят брат Петър Велев. Ама не може, бе, сестра Марта, Бог да ти изпълни желанието, бе. Той ще си разпраща ангелите да се занимават с мене. 1000 ангели, 100 ангели. Ама не се молете с такива молитви. Прати небесните колесници, Петър Велев да го пази. Небесни колесници. Един ангел ми е достатъчен. Защо ще праща 100 ангели и 1000 ангели? Един ангел изтреби 185 000 за една нощ. 185 000 армия е ликвидира за една нощ. Един ангел. Защо ще ми праща 100 ангели? Аз и благодаря, че се моли, ама това са такива някакви изхвърляния, дето не са угодни пред Бог. Бог иска да бъдем реалисти. Сега България небесна, какво беше там? 90% от българите тази година ще повярват. Какво е това? Лъже пророчество. Мина годината, никой не повярва. Повярваха, пише, ето, следете там информацията по църквите, 3% от българите ходят на църква. 3%! А тия пророчества са фалшиви. И тия пророци са лъжи пророци. Всека година, нова година излизат нови пророци. 80%, 90%, 60%, 70% от българите се покаяха и новородиха. Не е верно. Не е верно. Не сме се новородили и затова сега не съм чул. Димчо ми каза, че майка му се обадила. 16 души днес са загинали по пътища. 16 души. Нема да стане. Ние се молихме. Тук сестра Мария каза да се молиме. Бог да прекрати катастрофите по пътищата. И аз имах видение, че няма да ги прекрати. Няма да ги прекрати, защото българите не се каят. Те не се каят за това, което се извършва. И занапред ще стават и повече, и повече. И управниците, сега ще вземе мерки, сега ще измислиме нов правилник. 1000 правилници да измислите, ако Господ не опази пътищата и пътуващите, нищо няма да направи. Нищо няма да стане с вашите правила. Освен да ни карате да пътуваме с по 5 км в час. Тогава вече няма да има катастрофа. По 5-10 км в час и да се чукнеме, може да се троши пара, но човек няма да загине. Ама тогава пък ще дойдат други напасти. Други напасти ще дойдат. Защото грехът е това, който е виновен за тия неща. Честит юбилей, 60 години на Тодор Патриков, Бог да го благослови и да го опази пред всичките му дни. Който знае, че от него го няма, той е на сватба, негова племенничка, на негова братовчетка, дъщеря се жени. Моля ви да ме подкрепите молитва за мен, за децата, за освобождаване от наследствените обременености и проклятията, да настъпи мир и разбирателство в домът ваша сестра в Господа. Вижте сега, казахме, ама трябва да ги четеме. Да не ги четеме. Господи, благодаря ти за всичко, което си ми дал и си направил за мен и моя дом. Моля те, в името на Исус Христос, ти да блокираш дома ми, децата ми, мъжа ми и мен от всяка стрела, насочена към нас, да се върне към там, откъдето е дошла и нито едно оръжие скроено от Сатана против нас да не успее. Благословен да си, благословено да е името ти. Амин. По-добре щеше да бъде написано, ако кажеш.
Молете се за моя дом и еди кой си, сестра еди коя си. И аз ще се моля без да ги четем. Без да ги четем и направо се молим. Ама сега така няма как, не става. Като почваме да ги четем и се прекъсва молитва. Бог ни обича не заради това, което правим, а заради което сме. Сестра в Господ. Господи Исусе Христе, благодаря ти за отплатата, за любовта за себе, владението, обичам те, Господи. И сега остава сестро да изпълниш и неговите заповеди. Щом го обичаш, изпълни заповедите. Обичай и братите и сестрите. Да се молим и за Мартин. От будизма да се върне обратно в християнството. Трудна работа. Роден в християнско семейство, израснал в църквата, баща му, дякон, дядо му пастир и той ще става будист. Защо? Защото иска да става Бог, ама няма да стане. Мартине, ако ме чуваш, няма да станеш Бог. Ако не се покажеш и не се върнеш при Исус, ще се пръжиш в ада, там заедно с Буда. Брати и сестри, молете се за взаимоотношенията в семействата ми, за мир и разбирателство. Моля ви и в домакинството ни също, ваша сестра. Имаме възрастен човек в дома и за него амин. Брата и сестри, молете се за спиране на косопада ми и успешно оправене на зъбите ми, Бори мира. Нуждая се духовете на немощ, мъка, лакомия и гняв да изчезнат от живота ми. Амин. Да се молим за дъщеря ми Румяна, обладана от дух на алкохолизъм и от дух на нараняване на тялото, дух на нервност. Да се молим за внука ми Венцислав, болен е от шизофрения. Бог да ги освободи. Тя сама се наранява. Бог да се смири за тия хора. Татко Небесен, имаме нужда от Твоята подкрепа да укрепиш вярата ни, за да устояваме на изпитанията с преклонение християнско семейство. Амин. Моля ви да ме подкрепите в молитва за мен и децата ми за освобождаване от наследствени обременености, проклятие, да настъпи мир и разбирателство в дома и ваша сестра в Господа. Кратия взимат. Добре, ще се молим и за тия душички. Сега и аз ще ви прочета. От миналия път сме ги чели, пак ще ви така тебе, 4 часа. Да се молим за сестра Цветанка за изцеление на коляното й. За сестра Ваня, има туморно образование на ортата, не е тая Ваня, да не се бъркате. Да се молим за Йосиф, Зелма, Хилда, Грета, Дора от Израел. Хилда се обади пак с нощи. Очаквахме, че ще има промяна, нищо не се получи, но в него има омраза към сестра си. Тя пък е много го дразни. Има един стих, казва, не отивай често в дома на брат ти, за да не те намрази, да му досадиш и да те намрази.
А тя му досажда, постоянно му досажда и му говори, повярвай, вярвай, вярвай, и то му писне и вместо полза има вреда от такова натякване постоянно. Но ще се молим и за те. Ели, айде да се изправиме и да се молим. Без да ги четем. Да. Седемте. Аз имам една минута за себе си. След изцелението от диабета, точно ти всъщност това ми казаха лекарите, че лекарите дължа да чувам предета на двете очи. Под, да кажем, вирус и да ги изгубим. Аз вярвам. Диабет. Добре. Господи, слава да бъде името Ти, в Твоите ръце сме, в Твоето присъствие сме. Преди ние да се събереме, Господи, Ти си дошъл тук преди нас. Защото си ни обещал, че където двама и трима събрани в Твоето име и Ти ще бъдеш там. И ние знаем, че Ти си тук между нас. И затова Те молим и за тия душички, които прочетох, тия бележки. Погледни милостиво, изпълни желанието на сърцата им, разреши проблемите и цари телата им. Господи, помилвай Цветанка, изцари коляното на сестра Цветанка, докосни се до коляното й, Господи. Мощен и силен си да изцаряваш кости и стави всяка болка и всяка немощ. Каквото сестра Цветанка ти е съгрешила от малко детенце до днес, прости греховете й, ако има наследствена обремененост, покри с Твоята кръв, ако има клетви, магьосничество и други зла на дявола, разруши ги, Господи, ти и цари сестра Цветанка. Амин. Изгори туморното образование на ортата на сестра Ваня. Смили се за Йосиф. Благослови Зелма, Хилда, Грета и Дора в Израел да бъдат внимателни с този измъчен човек. И цари ухото му, лявото му око. И цари лявата му ръка и левия му крак да се разбижат. Молим те за Димитър, премахни шума в главата му и цари крака му и главата му. Молим те за Красимир, който замина за Германия, помогни му да се устрои там на хубава квартира и подходяща работа. Молим те за Николай на сестра Марта за работа в Англия, ако е болята. Молим те за Николай на сестра Цеска, освободи го от цигарите. Молим те, Господи, за Сюлейман, внука на Недживе, който се е заплел в хазарт и други пороци, освободи го, Господи, спаси душата му и благослови снаха му, внуците и правнуците. Молим те за Димчо, който пътува сега за морето, вади с него и там на морето му помага и благослови Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Даниела, Неделин, дома му, чадата му и зетвете. Молим те за Невена, която е в Монреал, молим те за Райна, Лучано, Александра и Яни в Канада. Молим те за Петър и Мартин, освободи от множествената склероза. Молим те за сина на сестра Сашка от Плевен, вразуми го тоя син, Господи, да се опомни, да се свести, поври му на сън в нощно видение. Молим те за Веселка, Господи, ето предстои и задомяване. Нека бъде Твоята воля, защото майка се е побъркала от притеснение. Ние Те молиме, Боже, здрава силка, укроти духа и успокои, и нека бъде Твоята воля. Молим Те за Недялко в Италия, освободи го от порнографията. Молим Те за Хафина, съвършено изцеление на зъбите. Молим Те на Петя, съвършено изцеление на зъбите. Молим Те на сестра Ваня и Мариела, мир в дома им. Молим Те, сестра Мариола и Димитър и Иван, синовете. Молим Те за Таня и Стоян и Даниел. Молим Те за Стравка от Божурище, съвършено здраве на костите и ставите. Здравка Тонева, съвършено изцеление. Здравка Петрова, мир и освобождение от чувство на вина. Атанас и Димитър, освобождение и спасение. Господи, освободи ги, развържи ги. И сили му дай на Атанас, защото му предстои в утрешния ден да вземе първо причастие. Молим Те за Виктор и Натка, за детенце, Господи, подари им детенце. Молим Те за Мариана,
лекарка од Варна, освободил шизофренијата. Молим ти за Никола, Русица, Божидар, Вика, Иван, благослови ги, помилвай ги, употребявай ги в Чехия. Молим ти за Румяна, Михаел, Тодор, Петко, пази ги и помагай им в Йоар. Молим ти за Николай, Диана, Йоника, Христо и Ирина, пази ги и благославяй ги и помагай им в Сингапур. Молим ти за Султана, Димитър, Радослав, Невена, Цонка, Иво, Радка, Марин, Силвия, Натка, Цонка, Димитър и другите наши сънародници от Долно Камарци, благослови ги, помилвай ги, привличай ги към себе си, пази ги и помагай им, Господи. Молим ти за Лидия и Христо за съвършено здраве, за детенце, подари им детенце и благослови бизнеса им. Мило за Русица и Наташа, Господи, благодарим ти, че си опазил сестра Русица. Молим ти за Русица, Йонка и Ангел, благослови ги, помилви ги, пази ги. Молим ти за Стефка, за Вяра и Павел и сродници, развържи вяра, Господи, ако наистина се е заплела с твоя дух на анорекция, освободи я, Господи. Все още тя твърди, че това не е вярно, но майката си съмнява. Молим ти за брат Йордан, сестра Баска и сродниците и молим ти за Антонио, Елия, Тодор и Лиляна. Мило за Георги, Теменушка, Петя, Павел и Ралица, които са на морето, вади с тях. Мило за Янко, Катя, Александър, Нина и Димитър. Мило за Ценка, Боримира и Цветозар. Мило за Пламен, Нева, дом и сродници. Мило за Галина, дъщери, зетове и внуци. Мило за брат Тодор и сродници. Мило за Маргарита, дом и сродници. Молим за Богина и дома и сродниците. Мило за Розалия, Василий Христо. Мило за Симеонка, Емил, Полина. Изцерищитовен Елия. Изцерищитовените жлези. Господи, докосни се и изцери ги. Молим ти за Соня, за подходяща работа и подходящ съпруг. Молим ти за Ивана, за съвършено освобождение от всяко демонично нападение. Молим ти за Александър, Стамен, Соня, Стоян, Цветелина, Радостина, Радка, Вяра, Евгений, Йонка, Тодор, Тайко, Георги, Мирослав, Мартин, Надежден, Веселка, Димитър, Андрей, Атанас, Мария и Филип за задумяване. Молим ти за Роберт, освобождаване от дрогата. Молим ти за Диметър, свещеник от САЩ, има здравословни проблеми и самота. Смили се за него, Господи, и помилвай го. Молим ти за Здравко, Мариела, Емилия, Кристина, Пенка, Красимира, Любослав, Любомила, Веселин, Красимира, Димитър, Николай, Радостина, шизофрения, Румен, също, Николай от Ямбол, също, Виолета, немощ, изцери и помилвай я, Господи, мили се за Виолета, мили се, Господи, тя претърпя тежка операция, сега я укрепи здравето и силите. Молим ти за Атанас, Радославка, Ваня, Рачко, Илия, Жана и Марияна с туморни образования. Милост заради, има разширени вени, Господи, аз съм свидетел как се свиха вените на една сестра, за която се молихме. Молим ти за съвършено изцерение на Лидия, молим ти за Рода, съвършено изцерение в САЩ. Молим ти за Димитър, който пътува е в Испания. Освободи го от беззънието, Господи, той пътува и цяла Европа и спи по 3 часа на денонощие. Моля те, подари му здравословен сън, за да не заспи на волана. Милост и за дъщеря му Мария, Кера Мария или Кара Мария или Кера Мария. За чадо, Господи, благослови ги с детенце, помилвай ги, слава да бъде името ти. Молим те, Господи, за Добринка. Има големи болки в десния крак. Изцери крака и Господи. Изцери левия крак на Цветанка и десния крак на Добринка.
Помилвай ги и благослови ги. Сега те молим и Души Святи, мини от глава на глава и от сърце на сърце. И молим те, какъвто грях или нещо намираш в нас, което не ти е угодно, очисти ни, освети ни с Твоето присъствие, изпълни ни с Божията любов, изпълни ни с Божията благодат, за да можем и ние да обичаме както Ти обичаш, Исусе, хората, така и ние да ги обичаме, без да ги питаме колко са грешни и колко са праведни, но да ги обичаме, че имат едни безсмъртни душички, които се нуждаят от спасение и от Спасител. Помогни ни, Господи, ето ни такива, каквито сме, очистини, осветини и употребими на Божията нива, защото нивата е презряла, а работници няма. Господи, помилвай ни в утрешния неделен ден. Изпрати ни и отвори ни врати за благовестие пред всеки един от нас. Сега те молиме, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име, изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай синузити, изцелявай гърла, изцелявай трахеи, бели дробове, изцелявай панкреаси, жлъчки, черен дроб, изцелявай и премахвай язви, гастрити, колити, изцелявай бъбречни заболявания, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, Господи, слава Тебе! Алелуя! Изцелявай колената на братите и сестрите. Изцелявай и психични, душевни заболявания. Молиме те за тервел, Господи. Разбържи го, освободи го и не допускай, Господи, в този дом да има размири и къвга и разправи. Но освободи го от всеки болести и нечист дух. Благослови брат Иван и сестра Мария. И мир дай в техния дом. Молиме те за мир в домовете на всеки християнин. Молиме те за Васил и цари очите ми. Молиме те за Стайко, съвършено и царее на крака му. Съвършено и царее на крака му. Господи, помилвай Любомила, развържи я, освободи я и цари я съвършено. Симеонка, развържи и цари я, Господи, и помилвай не, и майка, и дъщеря. Сина Давидо, смили се за нас. Помилвай ни, Господи, прости ни греховете и очисти ни от всяка неправда. Съжаляваме за всичко, което сме съгрешили пред Тебе. Господи, помилвай ни. Сега искаме да си припомниме, да си подновиме завета с Небесното царство на мир. Ти ни предлагаш мир чрез Твоя Син и ние сега идваме при Тебе да сключим този мир. Отче святи и праведни, идваме при Теб в името и достоинството на Твоя Син. Господ Исус Христос, и те молим, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, и приеми ни такива, каквито сме, и помилвай ни. Аз съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Били те живи или преминали? Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода.
Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От беззаконията им. От пороците им. И те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или поради клетви, или заклинания, или магьосничество, или други сатанински дела. Разруши проклятието и унищожи делата на дявола в моя живот. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им лъжливи, нечестиви дела. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен изкупител. И спасител. И мой личен универсален лекар. И те моля. Освободи ме. От всяка демонична връзка. И от всяко демонично присъствие. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. От всяка немощ. И от всяка болест. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Алилуя! Слава да бъде на името ти! И сега желаеме, Господи, да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеки и заради нашето спасение слезе от небесата
и се воплоти от Святия Дух и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас и Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му ще има края. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.